Парламентът прие на второ четене закона за социалните услуги. Той е последният акт от законодателния пакет, заради който майките на деца с увреждания протестираха продължително през 2018 година. Първите два закона за хората с увреждания и за личната помощ вече бяха приети от депутатите. Текстовете в закона създават възможност социални услуги да се предоставят на всяко лице, което се нуждае от подкрепа за превенция или преодоляване на социалното включване, реализиране на права или подобряване на качеството му на живот. Правото на социални услуги е независимо от възрастта, здравното състояние, образованието, доходите, социалното и имущественото състояние. Право на социални услуги ще има и всяко дете, съобразно неговата възраст, физическо, здравно и психическо състояние, степен на развитие и индивидуални потребности. Със закона се въвежда и забрана за дискриминация спрямо пол, раса, народност, етническа принадлежност, човешки геном, гражданство, произход, религия или вяра, образование, политическа принадлежност, сексуална ориентация, имуществено състояние. По закона се създава Агенция за качеството на социалните услуги към министъра на труда и социалната политика. Новата структура ще контролира спазването на закона и стандартите на качество. Тя ще проверява начина, по който общините и частните доставчици разходват средствата от държавния бюджет. Агенцията ще проверява за спазване на правата на потребителите на социални услуги. Ще извършва мониторинг на ефективността на национално ниво и ще извършва лицензиране на всички частни доставчици на социални услуги. В много кратки срокове след приемане на закона за хората с увреждане, който е в сила от 1 януари 2019 година, Министерството трябваше да разработи проекти на подзаконни нормативни актове. Един от тях е проект на методика за индивидуална оценка на потребностите. Това стана наистина в много кратки срокове, на практика около месец и половина, от работна група, в която бяха включени и участваха представители на двете сдружения, които представляват протестиращите майки. Така че диалог имаме. Този диалог продължава и сега. Изрично, когато стартирахме общественото обсъждане на проектите, се разбрахме, че в рамките на срока за обществено обсъждане, който е едномесечен, ще продължи този диалог. Така че убеден съм, че именно в рамките на диалога ще намерим решение и ще отпаднат притесненията, основателните притеснения, защото мисля, че има и неоснователни, за това, че тази оценка няма да бъде справедлива, няма да бъде обективна. В закона за социалните услуги се определят финансираните от държавния бюджет услуги да бъдат класифицирани в три основни групи – на общинско ниво, на областно ниво за областта и за потребностите на лица от цялата страна. Във всяка община ще бъде създаден и съвет по въпросите на социалните услуги, чийто състав ще се определя от общинския съвет по предложение на кмета на общината. Законът постановява асистентската подкрепа за лица в над трудовоспособна възраст и такива с трайни увреждания да се предоставя от съответната община.